Аз ще чета един разказ, който се казва «Между Холивуд и Боливуд». От темата това го има само по филмите. Автор е Мария Ламбова. Някой ми каза, че тя ще бъде тук. Ако е тук, много искам да я видя. Мария, тук ли си? Беше, но си тръгна. От дете си представям как ще се омъжа. Ще имам деца, куче, спретната къща, много цветя, слънчеви дни и семейни игри. Като по филмите. А то, ревящо дете, сополи, безсънни нощи, хаос, нито един цял чиф чорапи, липса на 5 минути лично време, битовизми и изобщо един средностатистически живот. Не, не че се оплаквам, но трябваше все пак някой да разкаже какво е станало с пепеляшка след трите дена веселба. А баба ми все ми повтаряше. Да знаеш, моето дете, има съдба, която те ръководи и от нея не можеш да избягаш, каквото и да правиш. Тя като се запознала с дядо ми, била на 18 години. Живеели в две съседни села. Тя единствена дъщеря на най-богатия човек в околията, а той беден студент по медицина в София. Голяма любов. Обаче сгафили и баба ми забременяла преди сватбата. Казала му и след това две седмици ни вест, ни косто дядо ми. Било зимно време и женицата взела тежкото решение на другия ден да отиде в София, да търси да направи онова, дето се правило, за да се скрие срамът. Станала рано сутринта и отишла на гарата, но от силния снеговалеж голяма скала била паднала на релсите и влаковете не минавали. Прибрала се вкъщи. А вечерта пристигнал дядо ми с цялата си рода да я искат и да направят годеж. Добре, че бил лошият ти късмет, че иначе нито майка ми, нито мен щеше да ни има. Абе, като на филм. И така, 55 години. 55 години брак. Съдба. Прекрасна съдба. Като малка много обичах баба да ми разказва тази история и си мечтаях за някой рицар, аз да съм принцеса, да се дуелират за мен, за рокля с кринолин и златна корона. Обаче пораснах и забравих за съдбата. А когато се запознах със съпруга си, се кръстих и си виках горката жена, която ще го вземе. Години наред го гледах как вилнее по нощните клубове и се втрисах. 10 години по-късно сме женени. Да ти съдбата, да ти подиграли ми се, кво ли? Ама ей така, от един бас, където се хванахме с него, и пламна любов. Като на филм. От тези хубавите. Американските. Като мостовете на Медисън, например. Съдба. Ех, бабо, бабо, права си била. Не мога да избягам от съдбата си. Да не говорим, че преди още да се запознаем с него, ми гледаха уж на шега на кафе и ми казаха, че щастието ми е свързано с място, с цветя. И ето, сега живеем на столичната улица Теменуга. И почвам да се чудя, случайно ли е, или е тази съдба, от която не можеш да избягаш. И сама си се филмирам. Има ли световна конспирация? Има ли извънземни? Има ли ГМО или ние сме ГМО? Абе, филм. Моят филм не е лош. Нещо като трагикомедия. Всяка седмица си купувам билет от лотарията и нищо. Хората от какви ли не игри спечелиха или пък си намерят нещо на улицата. Аз най-много някоя кучешко лайно да си намеря. Един ден съдбата и на мен се усмихна. Спечелих 2 лева от лотарията. Голям кеф, голям разкош. Теглих една нашинска на съдбата и тикнах билета в жабката на колата. И го забравих. До момента, в който не се озовах на паркинга на Илиенци, са изхарчени пари до стотинка. А паркингът струва 2 лева. И на излизане се плащат чак. А сега де? Аз нямам 2 лева. 2 лева нямам. И се сещам за онзи проклет лотариен билет, с който си мислих, че съдбата за пореден път ми се е подиграла. Обаче не. Тя си имала друг план. Бързо го осребрих в близката бензиностанция и станах гор собственик на 2 лева. Почувствах се като бедняка милионер. Ами да, те филмите така се правят. Е, не е вярно, че 2 лева не могат да ти оправят живота. Могат. Та с платен паркинг и чиста съвест се прибрах в къщи, където аз съм главна героиня.
Всеки с ролята си. За пред малки аз съм лошото ченге, а тати е доброто. Това, разбира се, не е всеки ден. Понякога съм пепеляшка, има дни, в които съм доктор Куин лечителката и такива, в които съм принцесата и граховото зърно. А така ми се иска да съм Питър Пан. И сега не мога да разбера, от мен ли зависят нещата или от съдбата. Животът ни е кратък и в последния си миг го виждаме като на филмова лента. Значи съдбата е режисьор? Следователно, не ни остава нищо друго, освен да внимаваме много на кастинга, да четем внимателно сценария, да не се дъни много, защото може да нямаме шанс за втори дубъл и да се молим режисьора да не убие героя ни преди второ действие. Хепи енд на всички!